Школа Art Life в Велико Търново навърши 1 година. По повод рождения ден тя организира благотворителна изложба за Ани Паздеркова, на която можеха да се видят и купят творби, нарисувани от ученици на школата. На благотворителното събитие бяха събрани 833 лева. Със свои изпълнения зарадва гостите Станислав Корниловски. Може да ни кажеш как се казваш? Александър. Добре, спрях се на теб, защото видях твоя творба, която представяш тук в изложбата. Кога да рисува и с чия помощ? Нарисувах ги някакви билдинг месец с помощта на Никола. Никола ти помогна. Да. От кога посещаваш ти тук школата? Долу-горе, месец, 2, 3, 5. За месеци. Да, Всякъде от горе-долу 7. 7. И ти с каква цел всъщност посещаш? Да се учиш да рисуваш или можеш да рисуваш? Или като трудотерапия нещо? Какво точно? Да си доразвия рисуването, защото сега от 2 години ще стана, откакто водя уроци с друга учителка и тя каза, че имам талант. Имаш талант. Тоест да си доразвиеш таланта. Доволен ли си тук от момчетата и целият екип всъщност? Да. И даже миналата седмица започна да учи за сюрреализма и много ми хареса. Добре, с успех желая. Благодаря. Цел се тръгна средства за Ани Паздеркова, която знаем всички, че се бори с това заболяване, че какво всъщност е посланието в изложбата и в този цял акт за вашата арт школа? Първо да ти кажа добре. И много се радвам, че успя да дойдеш при нас, да се дължиш, да чуеш нашето изпълнение. Значи, изложбата ще бъде да направим някакви 2 месеца. И после дойде идеята да бъде благотворителна, за да може и каузата да отидем до хубаво място. Това е най-така казано за самата изложба. Децата всички се мобилизираха, почнахме да рисуваме, да правим... Това са всички децата, които са посещавали школата през тази една година. Точно, абсолютно всички. Участват всички. Колко са? Мисля, че бяха 48 или 49 нещо такова. Да. И какво е това? Има ли тема изобщо? Защото има доста разнообразно. Виждам пейзажи, има портретни, тюрмор. Идеята беше да бъде свободна тема, за да може всеки да пусне целия си потенциал, да не оставя в рамките на децата. Доста хора дойдоха да довършат. Какво се случи за тази една година? През какво ли не минахте? Няма да ми стигне времето, за да разкажа през какво минахме и как стигнахме до това. Имаше доста яйцето и това е... Яйцето просто стана и така. Штраки се появи и цяло мога да кажа, че идваме през много етапи. На възход, беж, това пак възход. Това е... Може да кажем, че много хора научили за вашата работа, за вашите качества.
Ами мога да кажа, че не всички знаят. Има още нещо. Нали, ние се, аз го виждам всеки ден, нали, как дори хора, които живеят тук на тази улица, не знаят, че ние има, че съществува. Случвало ми се. Да. Просто трябва още време, нали? Каква е целта на изложбата? Ами да може хората да осъзнаят, че освен, че могат да се помогнат на себе си, могат да помогнат и на някой друг. И точно тази кауза, нейният посредник е изкуството, защото те по този начин проявяват творческата си енергия, дават всичко от себе си. Дори за някой да беше трудно, защото нали, тъй като дава част от себе си, е трудно да се разделят с нея. Това предизвикателство ги вдъхнови и по този начин осъзнаха, че могат да бъдат полезни за някой друг, да се случи някаква промяна, която е за живота. И ако осъзнаят, да, точно така, ако осъзнаят много хора, просто ще стане една голяма промяна в глобален мащаб. Добре. И виждам, че продават са добре. Това ще зарите паричките или както ще се разбрали. Значи най-вероятно вече кореспонденцията ще стане последствие. Освен днес, ще продължават да се продават картините. Нали, отворено е от всеки ден, от понеделната неделя. Могат нали, хората да ще продължи не еднократно, не само, ще може до времето. Да, той ще е по някои честата, където се казва, докато се продадат. Нали, ще се съберат тези средства, вече ако някой реши, може да си пусне някакви средства в кутията, така че всеки е свободен да даде каквото може. За вас, за теб, какво се промени през тази година, 2025 година? Тази година свърши просто наистина много бързо. Да. Аз имам един лап, завъртях се два пъти, имах един път, вече на всичко това време. Беше наистина колоритно, имаше всички цветове, имаше си отрицателното, имаше си положителното, но това води до промяна на човека, до осъзнатост, до добродетели и така нататък, които той да продължава напред и да създава, да твори и някак така да го разнася на другите хора, за да може и те да вземат пример, който нали, ние колкото можем да показваме. Нова книга има ли в поредицата с комикси? Ами, значи за момента са 4 излезли, изчерпани са количествата, има само една от втората и една от четвъртата. И в момента съм към края на петата книга. Да очакваме новата година и нова книга. Ами, дай Боже, живот и здраве да се стигне до някъде до януари. Ще е добре. Добре, успех! Благодаря.